Добър ден, уважаеми зрители! Събота след обед е, аз съм Райна Манджукова и както винаги следващите близо 60 минути с вас ще говорим за важните неща. За нещата, които са важни за българите в България и за българите, които са извън нея, защото, както знаят редовните зрители на Облачили бяло, което излиза в ефир вече повече от 10 години, това е основната тема на нашето предаване. Темата за българите по света и българите в България като част от едно неделимо цяло. Като част от голямата световна България, която има общи болки, общи радости и в която и едните и другите трябва да се грижат за родината. Започнах малко патетично. Никога не зная какво ще кажа в първите секунди на предаването, но в общи линии това са нещата, които ме вълнуват мен, които вълнуват екипа на Облачили бяло и които вълнуват и всеки от гостите, които е сядал до мен в студиото. Така се случи, не съм го планирала, че последните няколко издания на Облачили бяло бяха свързани с Украйна. В интерес на истината, точно днес трябваше да ви гостува, да ми гостува една дама от абсолютно другия край на света, който дори не е отбелязан на тази карта зад мен, но с нея ще се срещнем следващата събота, за да не кажете, че съм превърнала Облачили бяло в предаване само за българите в Украйна. Така или иначе, обаче и днешното издание. Ще говорим отново за неща, които са свързани с нашите сънародници в тази голяма страна, която в момента преживява доста тежък период от своята история, но която твърдо и неуклонно, всъщност това май беше русизъм, е стъпила на пътя на евроинтеграцията и аз съм убедена, че съвсем скоро ще бъде част от нашето голямо европейско семейство. И културата, изкуството са нещата, които я доближават до този момент, впрочем, които отдавна са я направили част от европейското семейство. Днес, уважаеми зрители, ще говорим за киното. Ще говорим за киното като елемент на това сближаване. За българското кино, за украинското кино и за хората, които се грижат тези кинематографите на тези две страни да се познават. Зрителите на тези две страни да познават съответно българското и украинското кино. Повече ще говорим естествено за българското кино и темата на днешното издание е петият юбилеен фестивал на съвременното българско кино в Одеса. И аз с удоволствие казвам добре дошли в студиото на Облачили бяло. На противно на протокола ще представя първо Васил Барков, защото той вече няколко пъти е гостувал на Облачили бяло. И с огромно удоволствие Зорница София, за която те първа зрителите ще научат какъв е повода да сме заедно днес. Добре дошли! Добре заварила. Здравей, Райна. Първо ще се обърна към тебе, защото казваме за петия юбилеен фестивал на българското кино, но не знам защо не сме правили предавания за нито един от предишните четири, което си е голям наш с тебе пропуск. По-добре късно, отколкото никога, както е казал народа. За мен е чест отново да гостувам при тебе. За мен е чест да бъда в една компания с една прекрасна дама и голям режисьор за мен, Зорница София. Благодаря за поканата. Разкажи малко за не само за петия, тъй като си признахме вече греха, че не сме правили за предишните. Каква е тази идея? Защо? Нека да кажем на зрителите, че двигателят, моторчето, онова нещо, което бръмчи и което създава понякога неудобства на хората, от които зависи това да го направят, от самото начало си ти. Благодаря ти за което. Ами, много пъти съм казал. Основният ми двигател, основното ми желание това, че много обичам киното. Второ, че самият аз съм бесарабски българин, роден в едно китно селце близо до Одеса. И разбира се, преди много-много години ми се искаше и така и първо тръгна, разбира се, от нашите българи също да познават, бесарабските българи също да познават българското кино, след което, разбира се, че починаха да идват на тези фестивали не само бесарабски българи, а починаха да идват и коренеците, жителите на град Одеса. Затова е така едно дело, което продължава и до ден днешен.
Още малко ще задържим интригата, ще кажем какъв е бил поводът на Зорница да участва в тази годишното издание, юбилейното на фестивала, но преди това искам да те попитам, за пръв път ли гостуваш на българи в чужбина или българи в Украина и какво ти е усещането, не впечатлението, изтъркаме усещането, какво е? Усещането е като за дом и усещането е, че веднага искахме да се върнем отново там. Много беше изумително. Аз пътувах с мъжа ми, който е изпълнителен продуцент на филма, Петър Минчев. И тъй като пътувахме с кола, поради факта, че искахме да научим повече за тази страна. И без това отивахме за малко дни, но когато пътуваш с кола, успяваш да спреш селца, да разгледаш до... да размениш някои думи с местните жители. Да ни изпревари въпроса. Ма много Вие искам да га... Вие сте спирали? Преди това. Не директно в Одеса. Спирали сте преди това в селата. Да, защото все пак с кола това е спецификата на пътуването. Нали? Че не е като със самолет. Ние не много не обичаме със самолети да пътуваме, защото всички летища си приличат. Да. Това, което бях изумена е колко много българи или говорят български, колко много украинци, грешка на езика, ама грешката е вярна, колко много украинци или говорят български, или разбират български. И дори когато те са си кореняци украинци и ги питаме, нали, ние си говорим между нас с Петър на, примерно, да си купиме нещо в крепът на магазин на български, чудиме се просто какво да е. И жената зад щанда ни отговаря на руски, но на това, което ние сме си говорили. Всъщност разбира ви, да. Да, и я питаме, но вие българка ли сте? Тя казва не, но в рода ми имам еди кой си е българин или българка и те винаги говорят на български и ние сме се научили да разбираме езика. Това ме изуми. Не, че е българка след като някой от рода и е не, българин. Много, да, много далечен, да речем кум или кума, но нещо различно. Те от слушане на езика вече го разбират. И ми направи впечатление колко значи е издържал езика във вековете българския, т.е. не се е асимилирал хората, които са от този, от нашия етнос, си го поддържат и изобщо не става въпрос да си го сменят с местният език, който те изучават в училищата явно, нали, украински и руски, както са изучавали, руски, основно, да, за съжаление. Но в междучасата, във всяко друго общуване се говори с български до степен, че местните трябва да научат български, за да ги разбират. Това ми беше много интересно. Не, те просто не, че трябва. Те просто си го знаят. Когато в българско село попадне не българин, той го разбира. И честно казано, в Уикипедия намерихме, че има 200 000 българи, пише, да, в Украина. Аз не го вярвам това. Няма как всеки пети човек, който сред ме срещнали на път за Одеса и да връщане и в Одеса, да разбира български и да са 200 хиляди. Не го вярвам. Според мен са повече. Повече. Аз така мисля, че е повече. Логиката, но няма точна статистика. Да. Не, това е статистиката, но въпросът е, че много сложен разговор, много сложна тема е по какви причини човек се вписва като българин или като не българин. Искам да ти разкажа нещо. Моля ти се, Райна. Първата вечер, защото ние пътувахме през нощта и като на събуждане в хотела, бяхме над Привоз. Стари Привоз е все едно пазар, като женски пазар. И купуваме си някакви неща и намираме баници, ни такива грамадни, много хубави и сочни. И си говориме с Петър на български. Той поръча, понеже той е руски възпитаник пък от руско училище в София. И поръчва на чист руски език баница с сир или там как се казваше. И е бабушката, която беше там, така му се накара и му каза: момче, ще ми кажеш баница с сирене и ще ми поръчваш на български завия. Сериозно ли го говориш? Да, сериозно. И знаеш с кого го изпрати? Зави го, баницата, нали? Даде му ги и каза: помнете родината. Еми, това е много символично. Значи много, тя може би е решила, че ние сме българи, силни, които се русеят или се... такова, че искат на нея да й поръчат на това, а тя явно си от български етнос и казва: помнете родина. Добре, бе, виж какво нещо е. Много се развълнува. Това е живота, Райна. Ама, не, ти виж на кого се случват такива неща. Случват се на хора, които го могат да го усетят и да го разберат. Аз такова нещо наистина не съм. Да, много се развълнувахме и ние така.
нека да се върнем към фестивала и да разкажеш кои са организатори. Така, малко информация обща за самия фестивал, за да успокоим емоцията, защото се малко да се разплача в ефир. Ами, традиционно ме подкрепя Филмовия център, традиционно ме подкрепя Агенция за българи в чужбина, Българското консулство в Одеса, в лицето на Димитър Тучков, Асоциацията на българите в Украина, Одеската киностудия. Това е общо взето са моите хора и благодаря на Бог, че вече втора година откриването именно на става на Одеската киностудия и една студия, където е с вековна история. Една от първите, т.е. най-първата студия в тогавашната Руска империя, която почна да се снима филми. Някъде в материалите по повод фестивала прочетох, че ще ме правиш, ако греша, никога не съм била добра в цифрите. Българското кино отбелязва 100 и еди колко си години, а украинското кино отбелязва 100 и еди колко си години и Одеската киностудия и тя... Нали, някакво такова съвпадение на юбилеи. Това е шефа на киностудията. Той отбеляза това съвпадение. Mm-hmm. Да, много интересно. Беше се постарал да разбере за първи български филм. Аз бях пък впечатлен от неговото гостоприемство. Колко е годишна нашата история. За шефа на киностудията. Андрей Осипов. Mm-hmm. Един така... буден, ще да кажем българ, буден украинец, който така имаше честа да напреме в... Винаги ли и петте фестивала ли са за съвременно българско кино или в началото все пак сте така открили пътеката към българското кино чрез нали, знаковите ни, да речем, исторически стари филми на големите стари режисьори? Да. Ами да ти кажа, от самото начало това беше моята концепция съвременно българско кино. Съвременно. Последните две години филми. И затова следвам тази моя логика и надявам се да продължа по същия начин да представям в Украина, в Одеса филмите, които са произведени последните 2-3 години в България. И филми, това са филми, които са ми направили впечатление. Това е мой личен избор и така, тази година за мен, пак повтарям, беше чест да открия пети юбилейен фестивал с един филм, който за мен лично има голямо значение. Това е филма Воевода на Зорница София и използвам случай да ти кажа благодаря, че ми предостави тази възможност този филм да открием пети юбилейен фестивал и благодаря ти, че дойде и беше част от това невероятно преживяване, като пети юбилейен. Тя се разплаче сега. Да, ето започвам. Аз ти благодаря, че ни покани да, и не само да открием с филма, но и да дойдеме. Честно казано, като приемах, не си представих, че толкова дълбоко ще се развълнуваме. И този случай, който ти разказах в Стари Привоз, но реално голямото вълнение ни беше срещата на публиката с нашия филм, въпросите, които те след това ни зададоха. На когато застанахме с микрофони с Петър и имаше разговор с публиката, имахме такива случаи, които просто не мога да ги цитирам, защото ще е много нескромно какво те... хората казаха за филма, но примерно имаше една жена, която стана с микрофон и каза искам да задам един въпрос, нали, към мене, и започна да плаче. И казва, извините ми, обръща се с гръб. Тя плаче с гръб, ние чакаме с микрофоните. То се чудиш просто толкова много емоция. Аз ще ти знам една тайна. Васил не случайно ви е поканил и не случайно, явно ще се реве в днешното предаване, поне ние с тебе двете. Аз съм убедена, че не е случайно. Защото всеки от нас, бесарабските българи, особено тези, които много години живеем в България, ужасно много ни се иска да покажем всичко това на тукашните българи,
Колкото да си мислим, че вече се знаем, че вече си ходим на гости, на нас ни се иска да го показваме това, но ние каним там хора, които могат да го усетят. Той е разбрал, че ти можеш да го усетиш. За нас това е толкова важно. Ние може по 20, ние с него над 20 години сме в България. И ние продължаваме на моменти да се доказваме не в професионален, не в кариерен план, а в това, че сме българи. Като че ли даже и по-силно усещането. И да ви заведем там, за да видите къде сме израсли, че не сме го научили българския, както в една телевизия казаха, защото родителите на детето били знаели, че той някога ще учи в България, затова му говорили български. И това е 20 години след като вече се познаваме. И това е национална телевизия, една от националните. Продължава да не се знае. И затова, ето, такива хора като теб за нас са богатство. Да видиш, да го усетиш това, защото ти ще го разкажеш. Но още много хора и още много хора ще дойдат да ни видят. Много, много беше вълнуващо. Наистина, по отношение на езика, това, което казваш, се сещам пак на... Докато задаваха въпросите, почти всички, които ставаха да ги... Защото болшинството... Имаше и украинци, но естествено болшинството бяха... Българи. Българи, да. И те... с изключително голямо внимание се опитваха да формулират на перфектен български въпроса и накрая завършваха с но понимаете ми няли, как се казва да. На руски, т.е. неофициално, нали, да. На руски сега си казваме, но разбирате ли ме, но иначе самия въпрос структуриран перфектно на български, такива неща ни чуха ушите, че просто само това да е съм благодарна, че направих този филм. Не мога да ги споделя наистина, но... Ти спомена, че... Имаме не само донес. Българи, но и украинци. Аз искам да те питам, теб, Фаско, на фона на, понеже ти проследяваш фестивалите, има ли промяна в зрителската публика? В смисъл, повече ли са тези, които не са българи? Защото логично е, предполагам, че първите фестивали да събират българи. Ами, мога да ти кажа, че се гордея, че идват не само наши българи, но идва и, пак казвам, хора, които се интересуват от българско кино. Този фестивал вече е традиция, те вече знаят за него и очакват всяко едно издание. Така че, разбира се, че идват и украинци. Аз искам да чуем коментара за фестивала. Ти ми подсказа, че това е заместник, в смисъл, че това е човека, който отговаря за културата и за киното в областната администрация. Сещаш ли се как се казва? За съжаление, не да. Също. Ние поднасяме извинения на дамата, но все пак искаме да чуем, защото наистина това, което казва тя, е изключително важно за нас. Прекрасний захід, який багато людей дуже очікувало. І оскільки це прекрасно събитие. Беше много важно да видим тези работи, защото е важно да видим какво се занимава в другите страни, режисьори, актьори, какви теми се повдигат в различни страни. Фестивалът на българското кино винаги привлича много хора, защото първо българската общност е голяма, а също така хората, които харесват българското кино, които учат български език, които посещават неделни училища, които работят в българските национални дружества. Така че пътят до новото българско кино е голям. На мен ми е много приятно, че този фестивал е иницииран, защото за Одеса, за многонационална Одеса, това е многонационална тема. Ние много се радваме, когато получаваме такава информация, когато имаме такава възможност да видим нещо ново. Одеса, дуже актуальна тема. Ми радіємо, коли ми отримуємо таку інформацію, коли є така змога побачити щось нове. Аз набързо преведох целия текст, но общо взето точно това е, за което говорих в началото, за сближаването. Трябва да ни познават и ние трябва да ги познаваме. Еми, и ние се гордеем с нашето кино, българското кино, и ние сме дали нещо на света, така че ето ние с Зорница имаме си така самочувствието. Особено тя, понеже тя е с повече така филми,
но едни прекрасни филми правим, така че... Има с кого да се гордеем, има какво да покажем. Разбира се, разбира се. Вече разбрахме, аз повече няма да, така, да задържам интригата, че всъщност фестивалът бе открит с филма Войвода, на да. Който Зорница е продуцент, режисьор и актьор в главната роля. Да, точно така. Няма да питам защо с този фестивал, с този филм откриваме фестивала, защото то е ясно. То е избор на Васко това. А ние вече говорихме защо Васко го избира. Защото това е нещо, което обединява тази история, която ние всички знаем и един съвременен поглед към нея. Аз съм убедена, че е така. Аз искам да те питам теб, ти защо го пое това предизвикателство да направиш такъв филм? Какво? Много е интересен въпрос, но само да се хвана за нещо, което каза за съвременен поглед към тази история. Много от зрителките ме питаха, а можем ли ние така днес? На база на филма, на база на изборите, които героинята е направила, а основно това, което тя прави и което е отговор вече на самия ти въпрос, защо го избрах, е... това е един човек, който избира... да жертва личното си щастие, личния си, личните си неща, включително и две деца, за голямата кауза и за общо благо, за това да защити всички останали, което е избор, който за мен е такъв тип избори будат само респект и не само това, но като автор ми е интересно да изследва механизма, по който тя е стигнала до това. Защото механизма не е толкова сложен. Това е един човек, който е притиснат. Една жена, но казвам човек, защото всъщност не е определящо това дали е жена или мъж. Напротив, това, че е жена, прави изборите и малко по-тежки. Защото едно да си родител мъж и да оставиш децата си, да фанеш гората и друго да си родител на майка на 4 годишно дете. Така че това е избора на малкия човек, който е притиснат във ъгъла от обстоятелствата, бит насилван, опозоряван, и така нататък, който има два избора. Или да се пречупи, или да отвърне на удара. Тя избира второто, жертвайки доколкото има това лично щастие, майчинството си и така, до един трагичен финал. И по принцип смятам, че филма с тази си концепция изобщо не е исторически. Исторически е основата, в която се развива. Но във всяко едно време има и за всеки един от нас има моменти, в които се чувства притиснат до стената и е пред тези два избора. Да се свие ли във ъгъл и да изчака да отмине или да отвърне на удара и да, ако не може да спаси своето си, да направи нещо за следващите. Излишно е да те питам, убедена съм, че си проучила всички възможни извори на тази тема. Въпросът ми е достатъчно ли са? Има ли достатъчно информация за Румяна Войвода или Румена Войвода? Румена е в онзи край, се казва, да. Има ли достатъчно източници? На мен сме били достатъчно. Ние проучихме много други жени. Нека да кажем, всъщност пропуснахме, да кажем, че това е, макар че зрителите, дори моите колеги в апаратната, веднага видяха трейлера, който ние ще пуснем, веднага го познаха. Т.е. хората вече знаят за този филм, вече са го гледали. Но все пак да кажем, че това е по разказа на Николай Хайтов. Да, на Николай Хайтов и по спомени на очевидци. Филма мина по кината в България с страхотен успех, 90 хиляди зрители, над 90 хиляди зрители са го гледали браво, вече у нас. Браво. Което не беше очаквано. И се похвали, аз гледах твоето интервю в Думская, в едно украинско. Mm-hmm. Те също попитаха касово, не касово, такова. Ти викаш, за Украина това е много малка трошичка, да, защото хиляди, да, те колко милиона са Украина? 47 милиона Украина. Ай, да. Но за нашия рейтинг, значи това е все пак такъв... Това е голям успех, разбира се. Жанровите филми получават такъв тип аудитория, а не нашия все пак е драма, доста тежък и доста така по интимен начин заснет. Той не е като блокбъстър сниман и това да стигне до толкова много хора и това, тези стотици писма, които получихме, е голямата ми изненада. Честно казвам, аз мислех, че правим малък личен филм. Малко си го представях от една майка за една майка. Честно ти казвам. Защото аз не имах своите жертви, докато го снимам.
Дъщеря си почти няма видях как стана тинейджър и честно казано, една от причините тя да игра малката Румена е поне да я вида. По време на снимки тя да игра малкото Руменче. Да, точно да, така. Въпреки желанието. Това е дете, което не иска да става актриса, изобщо не го интересува. Това иска да си ходи на училище и да имаш частици. Ма тя много добре се справи с ролята. Изключително добре. Да, всъщност, добре. Да, всъщност. И твой избор беше много точен да я поканиш именно дъщерят. И той стана наистина много личен. Но така ли е, че тези избори за всяка една жена са доста близки, защото много често, когато жената е ангажирана с професия, за която и пука, или има по-е такава изискваща време, сили и това, доста често те избори се дадат, дори не в този силен, по този силен начин, но нещо, в което всички жени, майки и професионалистки се припознават. Нека да видим трейлера на филма и ще продължим. Ваше воевода. Румена. Воевода. Няма да се отдадем. Искам военна подкрепа срещу размирици. Нямам думи. Само трейлъра ли ти каза, че това е? Това всъщност е тизер трейлъра, с който подгрявахме кампанията преди основния трейлър, но няма значение. Той отдавна не го бях виждала. И това не е. И това е изкуство. Да направиш трейлъра така, че... Да, от трейлъра вече да ти стане ясно. Първо, общата идея, общата емоция и дали филма след това ще е интересен за тебе. Но това не е моя заслуга. Само да кажа, трейлъра е изцяло заслуга на монтажистката на филма Виктория Радославова. Това означава... Тя ги може тия работи. Тя го е прочувствала, няма как иначе такъв филм. Едва ли ти започна с въпроса, който са ти задавали на премиерата, дали можем така? Ще ти задам един, може би, ужасно глупав журналистки въпрос. Почувства ли тогава, че си постигнала целта си, защото едва ли си я формулирала? Ти го каза, ти си правила филм от майка за майка. Обаче от тази фраза ли почувства, че си достигнала, че си казала това, че си разбрана за това, което си искала да кажеш? Ох, това много, много време трябва сигурно да мине, за да осъзная какво всъщност съм направила. Така си мисля. Аз преживях един шок след премиерата на филма в България, тъй като наистина беше много голяма вълната на интереса, в пъти по-голяма, отколкото ние очаквахме. Телевизията, която ни подкрепеше, очакваше и дистрибутора 20-25 хиляди зрители. Ние направихме за първия уикенд толкова, или за първата седмица, не помна вече. Това, което до сега не ми се беше случило като режисьор, да получавам лични писма. Сега, понеже много лесно с Фейсбук и така, но не е, о, хареса ми филма, браво, поклон, поздравление, такова. Писма от страници писма. С поделяне, с неща, че майка чете на бебето си, което разказа воевода, след като го е гледа. Някакви такива неща, които дори няма как да си ги измислиш.
такава вълна на емоция, която някакси им трябва време, за да я преосмисля. И това, което ни се случи в Одеса последно, и преди това, малко преди това бяхме в Лондон, съвсем наскоро, т.е. от декември месец започваме и турне на филма «Воевода» в Европа, и Щатите и Канада, в градове, където има българска диаспора голяма. Има различни организатори за различните градове, те се добавят нови. Но честно казано, аз и в Одеса, и в Лондон усетих тази огромна нужда. Не просто да видиш... да видиш един български филм, който да ти хареса, или да речем да не ти хареса, но да се припознаеш. Но специално с този конкретно, може би със съвременния прочит на тази тема. Абе, Райне, не знам какво да ти кажа. Само знам, дори не мога да го обясня. Само знам, че в Одеса си обещах да не е последния град, където отидаме и срещнем този филм. Преди това. И там аз си промених мнението за българите в чужбина, защото някак си имах някакви изградени стереотипи, може би клишета, но срещах едни будни млади хора с професии, с амбиции, с прекрасни деца. Довели цялото си в петък, след обед го бяха направили. Това беше официален филмов фестивал, Rain Dance се казва, не беше прожекция за българската диаспора, беше си нормална селекция в фестивал, но много българи бяха си взели отпуска, защото работодателите им не ги пускат по-рано да излезнат, че от Лондон трафик и неща, за да дойдат с цяло, да съберат децата от детски градини и училища, да отидат семейно цялото това нещо. И 2 часа след това ни държаха в Лондон. Филмът е 2 часа и 7 минути. 2 часа ни държаха на въпроси и отговори. И после с едни 20 човека отидохме да вечеряме примерно до 2 през нощта. В Одеса беше същото. Значи на Васко откриването беше едно изключително тържествено. Значи министри имаше, депутати, посланници. Дори не им запомнях. Откриването беше 1.5 часа. То бяха песни, български рози, неща. 1.5 часа откриване за филм, който е 2 часа и 7 минути. И аз си мислех, че хората ще избягат. Да говоря, колегите, ние имаме кадри, за които ще благодаря на Ани Тързивец, моята колега от предаването «Роден край» в Одеса, чието кадри използваме в момента. Просто е така за картинка, докато ти разказваш. За това да видим. Всъщност зрителите да могат да видят, нали, и тези хора, и тази атмосфера. Аз съм убеден, че е показана. Извинявай, че те прекъсна. Да, нищо. Исках да кажа, че аз ако си представях, че след 1, 2, 3 часа и половина всички, най-малкото ще им се ходи до туалетна, или ще искат да си отидат вкъщи, или ще се разбягат. Познай колко време ни държаха след това. 1.5 часа да се снимат с нас, да си поговорят, въпроси, да... И накрая, и пак отидохме най-накрая с една... Между другото, ето искам да кажа за това... Васко каза, нали, кой го подкрепя и това, но аз видях зад кулисите кой го подкрепя. Значи там има ни доброволци хора, които мило и драго дават. Стотинка не са взели за това, пък рози бяха взели за всичките дами, не знам откъде беше това. Значи тонове рози. Ами това вече втора година моя идея, така че... А то подаръци с бесарабско вино. Си направих труда през нощта да отида до Привоз, между другото, и да купа там рози. Ма това гигантско количество, вагон рози бяха, много. Да. Самата му организация, това беше в една зала на тази Одеска киностудия, която имаше мултимедия на 3 стени. Значи много... Да, всъщност, ние, на много малко места може да има така мултимедия, да те обхваща цялото това и звуково, и картинно усещане. Използвам случая да кажа, че наистина много хора останаха зад кадъра, които ми помагаха. Това ето. Са едни мои братовчеди. Едни... хора от Асоциацията на българите в Украина, като Светлана Драгнева, като Ани Терезевец, едни хора от Одесата киностудия самата. Гайне беше водеща. Олга Щербакова, Гайне, което е водеща. Много хора. Това просто да ни изброявам по имена, за да ни изпусна. Доста хора е запалил. Една така доста възрожденска му е по принцип концепцията за фестивала. Аз за това го нарекох онова бръмчащо нещо, защото аз знам как е започнал и зная какво му се налагало да преодолее. И много това, беше голямо че сега, председателя на агентството за българите в чужбина този път присъства, мисля, че и миналия път присъства Борката, или не? Не тази, значи, година, тази година за първи път. Харалампиев. За да присъства тази година председателя на агенцията,
преди 5 години той трябваше да ходи всеки ден да се моли, да убеждава, не че да се моли. Сигурна съм. Да убеждава колко е важно това, за да може сега вече, тогава не е бил Харалампиев, тогава е бил друг човек, не помня вече кой. Но въпросът е да убедиш, че това е важно и че това е и ваша работа, не само моя. И всъщност резултата е беше страхотен. Не знам дали сега се видях, аз не видях какви бяха снимките, които сте пускали, но едни червени килими, едни дечица да, в носи, да, едни неща, дечицата осветление, телевизии, едно такова. И като резултат, 5 часа беше това събитие, а разкъсаха ни на малки парченца, но на финала от те малки парченца такава радост събрахме, такава радост си тръгнахме, че Мила, аз искам, не знам, и преди го казах това, но пак ще го повторя, само това да беше от филма резултат, ами много е. Ти спомена... А още ми пишат хора оттам. Оттам. От да, да се връщаме. Да се връщаме, да сме отидели в другите села, да сме отидели в Киев, посланика ми писа господин Минчев. Да, да, Красимир Минчев, да. Да. Това е също един мой така добър, смея да твърда, приятел, който също ме поддържат. Това са отделни благодарности. Това е от тези дипломати, които приемат мисията си там като мисия. А не като консула, работа за 4 Димитър години. Тучков, Димитър Тучков. А, да. Извинявай. Ето и Антон Кисе, депутата наше, също е благодарение на него. Абе на много хора. И просто това е на мое детище. Ми сега, какво да кажа, няма да съм скроен, гордея се. Абсолютно, имаш право. Какво се сети ти? Ама аз постоянно се сещам неща, но не знам дали да ги казвам всичките. Всичките. На връщане, когато вече през ден, в деня се връща, в дневно време се връщахме с колата и тогава ни се оформи с Петър идеята за това европейско и американско турне, което сега организираме. Почувствахме се, да ти кажа, длъжни да го направиме. Да, други хора ще го организират, ние ще положим също усилия, но има нужда от това да стане. Има. Това, което Васко прави, трябва да се разпространява по този начин и в други градове. Виждам, просто, че има желание. Не за всички страни има Васко. Ами, да ти кажа, възникват но хора... Аз мисля, че може да го направим. Да. Аз мисля, ти спомена за Лондон и на мен отново ми застана тук бутста, защото години се занимавам с тази тема, макар че винаги предръпва, като кажа се занимавам, защото това не е занимание. И винаги много-много ми се иска да не се делим на западни българи, бесарабски българи, европейски българи, американски българи, защото всички, които сме извън България, ги чувстваме нещата може би по един и същи начин, когато сме откъснати от тук, независимо колко отдавна сме откъснати, дали 200 години като нашите бесарабските или 10 като в Лондон, да речем. И ти го направи този паралел без да знаеш. Ми, те къде са Лондон, търсят къде хората. Украина? Да, ето сега имаме дата да се продължи. В Амстердам на 9 декември, на Брюксел 10 декември и януари продължаваме с Мюнхен, Франкфурт, Штутгарт, Лондон, пак ще се върнем и щатите Чикаго, Монреал и... Чикаго е най-големия български Чикаго, град в Америка. Монреал, в Канада и Торонто. За сега тези знам, но продължават да ни пишат хора. Са, например, един човек от Кипър, който иска да организира, една дама от Сан-Диего. Изобщо ще видим докъде ще успеем да стигнем. Но този е виновен, този човек, защото този докато човек се връщахме с колата и някакси тая емоция искахме да я продължим, да не я спрем, да я блокираме до тук. И аз имам нови проекти, има неща, но това трябва да се... Бебето трябва да се доизноси още малко. Ти докато обиколиш всички тези места, а те ще възникват и нови, с войвода, междувременно вече трябва да си мислиш за следващия проект. Да, аз имам следващи проекти. Даже един е преди 2 дена спечели първата си субсидия за развитие. Казва се Майк. Между другото, казва Майк. Аз искам да чуем едни 2 момичета млади, на които също не им знам името, обаче очевидно са българки. Едната е Мария и от моето село. От твоето село? Мария Генчовска. А защо говори на руски?
Ами, защото я питат на руски. Защото я питат на руски, да. Иначе тя добре, верно, добре, владее, е, да, добре владее български. Аз погледам да се скарам по-бързо. Да се накарам, да. Да ги чуем тези две млади момичета, подчертавам, за техните впечатления за филма. Фильм очень трогательный, к сожалению, в нашем, ну, вот, пространстве кинематографии не всегда есть что посмотреть такое, чтобы быть после этого наполненным, вдохновленным. И этот фильм... Филмът е много трогателен. За съжаление, в нашето пространство, в киното, не винаги има нещо, което да погледнеш, което да те докосне, да те напълни, да те вдъхнови. И този филм е до толкова патриотичен, до толкова направен с толкова много любов. Емоционального и такова трогаещего душу филма. В него живее българския дух и е много приятно, че ние, носителите, наследниците на българите. Това другото момиченце казва: аз не съм виждала до сега толкова емоционален и толкова докосващ душата български филм. Всички ние знаем каква е била сложна съдбата на българския народ в тези 5 века, които станаха действително ужас и страдания, продължавам да превеждам. И те до така добре са били показани в този филм, но повече, което е най-важното, бе показано колко са вярвали те, че всичко ще бъде по-късно. При мен звука едва малко по-късно, затова продължих с превода, но държах да кажа този израз до края. Това е видяло това дете в този филм. Доколко са вярвали хората, че има смисъл. И това са неща, които те си ги видяли. Повтарям, това са наши българи. Да. Които може би са идвали или не са идвали в България, може са срещали, не са срещали с българите от България, но чрез този филм те се идентифицираха с историята на България, с емоцията на България, с вековното робство, против което ние скочихме. Да. И затова е този филм, където да събужда в такива будни българи този пламък на родолюбието, пламък на емоционалната памет, и за което отново благодаря на Зорница, вече сме също, че станахме много добри приятели, че го направи този филм, че даде възможност на мен като организатор на 5-ти юбилейен фестивал да открие фестивал с твоя филм Войвода, защото е това един потрясаващ филм. Аз винаги държа с това започвам, с това приключвам предаването, че не се делим на българи в чужбина и българи в България. Зорница преди това каза, нали, за впечатление, за това, че не е очаквала толкова тук в България такъв интерес. И аз се задам въпроса на теб, не на Зорница. Мислиш ли, че българинът въобще, не само в чужбина, но и в България, е зажаднял за такъв тип кино? Смея да твърда, че самите нашите българи, пак използвам българите в Украина, много очакват всяко едно издание на този фестивал, защото за тях е чрез киното, чрез българското кино, светът им се открива именно чрез гледната точка на българските кинаджии. Това е ясно. Аз те питам за зрителя тук в България. Питам те като човек, който също прави кино, който също снима филми, който също непрекъснато ръката му е на пулса на зрителския интерес. Добре казано, хубава метафора. Защото ти няма да правиш нещо, което няма да се гледа. Не, ти правиш неща, които на теб са ти интересни преди всичко, но това е друга тема. За теб ще си говорим другия път, когато ще направиш тези филми, които правиш в момента. Говорим за зрителя. Зажадняло ли е за такъв тип кино? За кино, което хем е историческо, хем обаче е съвременно, в крайна сметка. За мен беше много неочаквано да се появи този филм, защото това е една голяма смелост, за да се направи такъв филм. И просто и се чуда на Зорница как пък се навила, как е се пристрашила да се върне в епохата, да разкаже тази трогателна история,
и да има смелост да постигне този за мен голям резултат като този филм. Аз за това ти го ставах въпроса на теб, а не на Зорница, защото тя си каза, и аз като, че го е направила по лични. И аз като зрител, когато Зорница ме покани, това беше такава неофициално гледане. То беше гледане работно за прожекция, работно копия. Тя беше техническото приемане на филма, да, и ти тогава го хареса, още беше техническа проба. Да, и тя беше ме покана, там бяхме 10-15 човека и аз си казах, страхотен филм, аз не очаквах, аз очаквах ми... Ти ще има нещо, добре, да. Николай Хайтов, ясно, нали? Да, този история, друг, епоха, история, да, османско робство. Насам, натам, но когато видях, че това е истинско кино, едно високо ниво на кино, и тогава вече си казах... Чак не мога да повярвам, като и... знам какъв критичен. Аз съм много критичен. Ти ме знаеш, за нещо чак да ми не хареса, да просто... Но не стига, че аз го харесах този филм. Ти веднага си каза, трябва да го покажем. Разбира се, разбира се. И казах, че това ще бъде откриването на пети юбилеен фестивал в Одес. Това си го казах. Аз помислих, че е лучше. Толкова ми беше тогава, толкова бях уморена на ръба на силите. И ще свикам, какво откриване, какво такова, дай да го завършим този филм. Аз и вече стана. Тогава ли вече ти казах? Веднага ми го каза. Да. И аз казах, този луд откъде се взе? А това беше... Аз... Това беше кога? Се опитвам да го завърша. Да. Аз... Това беше много последните... Ноември ли какво беше? Зима едно беше. Да, да, да. Техническо така... копие приемахме. Нека да кажем, че световната премиера, както е прието да се казва на филма, е било в Китай. Шанхай. Който е А категория фестивал, в секцията Панорама. Европейската премиера беше в Московския фестивал, също А категория фестивал. И оттам филма си пое по своя път по други фестивали. Там, на тези фестивали, кой го гледа? Ами в Шанхай, китайци. Или китайци? Това... Значи, смесено е, но... В Китай го гледаха визуално, на мен ми изглеждат китайци сега, те може да са японци, но да не мога да разбера. Мен ми е интересно как такъв филм се възприема от чужденци. Еми, на мен ми беше интересно. Искам само ти кажа, че в Китай на въпросите, защото аз също не ми беше ясно контекста, дали ще им стане ясен, въпреки че филма не е за робството или нещо такова, а по-скоро е за изборите на една... Да, с това мисля, че съвременни изборите на една майка и всъщност изборите на един човек, който е удрен от живота, как той ще избере да, да продължи, дали да се свие, да, да се премине или да отвърне на удара. Така, че ми беше интересно, че... Ами мисля, че го разбраха. Една двойка бяха мъж, който беше довел жена си, китайци, от Шанхай, които тя имаше рожден ден и той това му беше подаръка. Бях изумена, че китайц ще подари на съпругата си за рождения ден българския филм във вода. И както ми бяха дали, нали, от организацията един голям букет, направо го върчих на жената. Тя беше с рожден ден. Аз просто съм на разходка в Китай. Мисля, че този избор с това, че така я беше поканил на рождения си ден, може би говори за това, че универсалните теми говорят на универсален език. Значи, те са го разбрали. И това ми дава голяма надежда, че тази работа, която я работим, има смисъл. Супер. Страхотно. Малко време остава до края на филма. Разбрахме... На края на филма. Ние си говорим за филма, да. На края на предаването. Смяхме се, то си е филм, нашето предаване. То си е филм, да. Импровизация. Филмова. А ти, между другото, кога ще дойдеш на моя фестивал в Одеса? До година. Сигурно. Обещаваш? Обещавам. В ефир? Да. Погледни в камерата. Обещавам. Защото всеки... Следващата година да бъде гост на фестивала. С камера или без камера, не знам, но ще дойде. Обещавам. Защото всяка година таканя лично. Да, вярно е. Но вярно така се случва, че ние се разминаваме. Така че ми бъде много приятно, ако посетиш. Ще. И... Нека да кажем все пак в останалите няколко минути, да кажем за това, че всъщност в момента се подготвя, всъщност след няколко дни, започва, как се казва това, ответния визит беше, се казваше, нали, по едно време, се казва, нали, започва фестивалът на украинското съвременно кино в София. България, в София. И кой го организира? И кой го организира? Изненада. Васил Барко. Помагам.
Ама идеята пак е твоя, или не? Тя е обща идея. Всъщност, да. Аз съм правил вече едно издание на, на седмица на украинското кино преди 2 години. С мен се посъветваха, аз казвам да, разбира се, и сега така с общи усилия. Кажи няколко думи, какво да очакват може тези от нашите зрители, които проявяват интерес, къде могат да видят, какво могат да видят? Ами да кажа, както и аз тръгвах на времето да правя фестивал на българското кино в Украина и украинците нищо не знаеха за българското кино, така че така и в България нищо не се знае почти за украинското кино. И се надявам, че ще популяризираме пък украинското кино в България. Откриването ще бъде с един филм, нов филм Червони, който се превежда червен, красни. Една съвременен поглед за едни събития, тежки събития, които бяха в Съветския съюз, по-конкретно в Украина, свързано с лагери, ГУЛАГ. Нарочно ли е тази? В момента правя аналогия. Откриването на българското кино беше пак със съвременен прочет на исторически условия, макар че друг епоха, друг период. И украинското кино пак. Беше идея с друг филм да се откри седмица на украинското кино. Един черно-бел филм, който е заснет през 70-80-те години. Но аз лично настоях пред хората. Откриването да бъде със съвременен филм. Именно съвременен филм с този прочит, както аз казах. Така че от моя име също каня софианците, българите, да дойдат в кино Г8 на улица Уилям Гладстон и да видят този филм. Там ли ще са всичките? Колко дни ще продължи фестивала? И всичките ли ще са там в това кино? Всички филми ще са там. Те са 5 филма. И така, по-скромно от 2 дни решихме да бъде седмица. 5 филма в рамките на 2 дни. Да. Добре. От кога се открива, не казахме? 8 декември от 17.30, кино Г8. Заповядайте, уважаеми зрители, тези от вас, които се интересуват от съвременното украинско кино, които искат да разберат, имат желание да разберат, че има такова като украинско кино, съвременно украинско кино, заповядайте от 8 декември в кино Г8. Може да видите в интернет къде се намира, ако не го знаете. Съвсем малко време остава до края на предаването, вашето послание, вашето това, което не сме успели, може би, да кажем. Трябва ли да ги правим тези неща? Защо изобщо го правим това? Защо го правим това предаване? Защо ги правим тези фестивали? Ами, за мен това е кауза. Както казах, за мен това е една силна емоция. Аз отново преживявам като човек, роден в Украина, в Бесарабия. Преживявам силно тези моменти, връщам се в детството и чрез тези организиране на тези фестивали за мен е така едно човешко послание към самият себе си, че нищо не е загубено, че ние ще продължим и ние ще бъдем тези, които ще дадем стафетата на нашите деца. Го правим за нашите деца. И разбира се и за каузата. Sorry. Хващам се за думата кауза. За мен правенето на филми по принцип не е работа. То е доста близко до думата кауза. Специално правенето на точно този конкретен филм, за който в началото, като тръгвах, 9 от 10 човека ми казваха: остави тази работа, това няма как да стане сега. От 30 години е правен исторически филм и сигурно има защо. Ще си щупиш главата. Всичките тези благоприятни съвети. Ние го превърнахме с най-близкия ми екип в кауза и до голяма степен той стана такава за почти всички основни участници. И актьорите, и съратниците ни, които участваха като тези, които се виждаха в масовите сцени, всъщност са хора, които са колекционери в цялата страна, които си имат свои чети, собствено оръжие, собствен реквизит, с който участваха във филма. Това е една много голяма поддръжка, една много голяма сърдечна маса, нещо като невидима войска, която имаш пръснати в хора във Варна, Пловдив, Русе, Силистра, които се стичаха за масовите сцени от цяла България, за да участват. И мислех, че това ще е то.
Обаче се оказа, че и с представянето на филма, и сега с последвалото му така новоизмислено турне в българската диаспора, паралелно на фестивалите, на които ходи, което ни хрумна, както казах, от пътуването в Одеса и в Лондон и срещата с българите там, мисля, че продължението на тази кауза ще е да го доведем доколкото може повече зрители на кино по света, въпреки че той ще си има и телевизионна премиера още в декември в България, но да го доведем на кино в тези условия, за които е направен, защото е кинофилм все пак, да го съпреживееме заедно, да може да се срещнем с тях, да им отговорим на въпросите и да дадем каквото може още по темата. Аз ви благодаря много за това участие. Мисля, че направихме едно прекрасно. Аз понякога си ги хваля предаванията, когато се ми харесват. Предаване филм, както казахме. Пожелавам ти още много такива срещи с зрители, с благодарни, с впечатлени, с емоционални, с докоснати зрители. В България е ясно, но извън България, защото все пак извън България имат повече нужда от това. Но те пожелавам повече такива срещи и знам, че ще ги имаш, защото Господ събира хора от една кръвна група. Аз в това съм убедена. Няма нищо случайно. Благодаря ви за това, че споделихте тази емоция с зрителите на Облачели бяло. Доста време, уважаеми зрители, мина от фестивала. Още повече време мина от премиерата на филма «Войвода». Мнозина от вас, предполагам, вече са го гледали. Това е прекрасно. Ние правим предаванията, нашето Облачели бяло, не за да бъдем първи, не за да покажем нещо, на което да ви поканим, което никой друг не е показвал. Ние не гоним рейтинги. Ние търсим сърцата на зрителите. И аз съм убедена, че с гостите, които имам, достигаме до сърцата на тези, които в момента са пред екраните. И ще продължаваме и нататък. Оставайте с Облачели бяло и с телевизия СКАТО.